Благодаря, господин Председател. Уважаеми господин Председател, уважаеми господин Министър, уважаеми народни представители! Господин Министър, предполагам, че като министър на правосъдието сте убеден, че държавната власт трябва да се упражнява така, че да няма никакво съмнение в нейните мотиви. Това безспорно трябва да е така, но всъщност аз въобще не съм убеден, че Вие го разбирате така. Действията Ви в случая с исканото освобождаване на българска съдия аз определям като неадекватни и оприличавам като действия, извинявайте за сравнението, на слон в стъкларски магазин. Аз дори съм убеден, че на Вас въобще не са Ви били необходими мотиви при упражняването на властта, стига да се харесате на силните на деде. Само не мога да съм сигурен дали когато отправихте предложението си към Висшия съдебен съвет да бъде освободен от длъжност съдия Антон Миталов от специализирания наказателен съд, вече ви се бяха обадили от по-високо место или Вие го бяхте направили изпреварващо. Няма да коментирам изказването на американския държавен секретар. Не, че нямам какво да кажа, не, че не знам отрицателната реакция на поне 75% от българското общество към този изтънчен дипломатически акт. Реакцията на насмешка, на ирония, на подигравка, но в същото време и на отчаяние и безнадежност. Но няма да го коментирам, тъй като този акт е акт на американската страна и аз нямам право да коментирам нейната политика. Но няма как да не коментирам вашите действия и реакция. Оценявам вашата реакция с искането да бъде освободен този съдия, като неадекватна и непрофесионална. И ако се повлияя от вашите мотиви заради тази ваша непрофесионална реакция, мога да искам от министър-председателя да ви отстрани от длъжността министър на правосъдието с мотиви, че вашето искане е удар по авторитета на българското правителство, а там и по авторитета на българската държава. Защото отправяйки такова искане по-малко от 24 часа след оповестяването на името на съдията с рехави и абстрактни мотиви, без допълнителна информация за основанията на Държавния департамент за отправеното публично обвинение към български магистрат, е именно такъв удар. Без информация от главния прокурор, от Комисията за конфликт на интереси, от специализирания наказателен съд и от инспектората към Висшия съдебен съвет е несериозно. Но това е най-меко казано, защото присъди от телевизионния екран по никой начин не допринасят за утвърждаване на принципа на върховенството на правото в нашата държава и са нещо повече от несериозност. Още повече, че единствената проверка на този съдия по искане на бившия главен прокурор Цацаров по повод пускането на Николай Малинов в Русия е прекратена, защото не са открити нарушения. И сега, господин министър, смятате ли, че изявлението на държавния секретар Помпео само по себе си е основание за дисциплинарно или друго преследване на Миталов? Не си ли давате сметка, че това ваше действие пряко засяга доверието към съдебната ни система и въобще към правата държава, което и без това не е толкова високо? И един такъв може да го сметнете за ироничен въпрос, но е основателен. Всеки, който не отговаря на изискванията за издаване на американска виза, трябва ли да бъде уволняван от работа? Благодаря ви и се извинявам за пресрочване на време. Благодаря, уважаеми господин Гьоков. Имате думата за отговор, господин министър. Уважаеми господин председател, уважаеми народни представители, уважаеми господин Гьоков, уважаеми господин Симов, като съвносител на питането. Ами, вижте, при това положение, господин Гьоков, аз ще ви кажа следното. Няма да ви представя фактологията по внасяне на искането, очевидно тя не ви интересува. На политическата реч, която е силно пристрастна, ще ви отговоря следното. Първо, вие винаги може да искате моята оставка пред министър-председателя и като парламентарист в рамките на този парламент. Второ, не смятам, че изпълнението на мое конституционно правомощие в конкретния случай, как го казахте, било пристрастно или като слон в стъкларски магазин. Аз няма да се съгласявам с те ваши твърдения, по-скоро бих ви питал кой ви написа това изявление, защото вие не искате, лично вие го написахте. Защото, пак казвам, вие не искате и не се интересувате всъщност от фактологията, а въвеждате с този въпрос конкретни отговори. Нека да ви кажа следното. Аз нямам нищо против съдия Миталов. Не го познавам. Аз разбрах за съществуването на този съдия след изявлението на държавния секретар.
Как Вие разбрахте каква е била проверката на инспектората? Аз толкова време правилно, по указание на съдийската колегия, спазвам и прилагам член 313 от Закона за съдебната власт, който ми казва, че не мога да разпространявам факти и обстоятелства във връзка с дисциплинарното производство, след като то е образувано до момента, в който се постанови окончателния акт. И аз даже днес първо исках да Ви се извиня за това, че ще говоря само на база на тези мои изявления, които съм направил публични в тези 24 часа. А иначе ще Ви кажа и следното. След внасяне на първоначалното ми искане за отстраняване на съдия Миталов, смятам, че беше сериозен успех това, че имах възможност и изисках да се запозная с книжата, които са събрани от инспектората. Инспектората не е осъществявал пълна цялостна проверка, която да е, казвам, тук пренасям термин, която да е окончателна, т.е. ако беше съдебен акт, със сила на присъдено нещо да затвори този въпрос. Не. Това също е положително обстоятелство, т.е. съдийска колегия би могла наново да обсъди всички събрани доказателства. Посочвам Ви, че на 12 март, следващата седмица, съм поканен на изслушване от дисциплинарния състав и преценя. И т.е. на мен ми предстои да преценя дали да се явя, каква позиция да поискам. Имам право да искам и доказателства, но разбирате, че в този момент и тук няма да Ви обявя. Ако въпросът беше лишен от този патос и патетика, мисля, че можех да възстановя и да възпроизведа пред Вас тези факти, които са от значение за конкретния случай. Но очевидно и Вас не Ви интересуват фактите, а са Ви важни посланията. Благодаря, уважаеми господин министър. Вие... за реплика заповядайте. Не обърнах внимание, че двамата задавате въпроса. Заповядайте, господин Симов. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Кирилов, парламентарната трибуна не е място, което да проявявате такива емоции и да твърдите, че да оценявате патоса на колегата, който го задава, защото в крайна сметка въпросът е от изключителна важност. И за човек, който твърди, че толкова много настоява на фактологията, изобщо не съм доволен от вашия отговор, тъй като в него не получихме никакъв отговор на въпроса какво ви накара, какво доказателство ви накара да настоявате за освобождаването на съдия Миталов. Знаете ли, както се замислих в тази ситуация, това не е юридически казус, на мен вече ми напомня на литературен казус, тъй като в случая ситуацията напомня на романа «Процеса» от Франц Кафка. Там главният герой е обвинен, казват му, че е виновен, но никой не знае за какво е виновен. Много искам да разберем тук, в крайна сметка, с какво се е провинил съдия Миталов или за вас е достатъчен факта, че американският държавен секретар е казал, че той е виновен. Смятам, че България е правова страна, демократична страна и е важно да знаем в какво се е провинил. Ако провинението му е това, че е пуснал лидерът на русофилия да отиде в Москва, ами да кажат, че това вече е престъпление, да вземем да го направим в някаква законова поправка, за да може ситуацията да се нормализира. Защото аз не виждам никакъв проблем в тази ситуация, особено имайки предвид, че лидерът на Национално движение русофили се е върнал обратно тук. Къде другаде е проявил някаква вина съдия Миталов? С какво? Не казвам, че не може и да е виновен, но кажете ни с какво точно. В случая се получава така. Казват ни от едно посолство, че той е виновен за нещо, че той е лице на българската корупция и в следващия момент виждаме как българският правосъден министър си счупва краката, за да изпълни това настояване и да бяга преди тях. Ето това не приемаме в този случай и смятам, че много български граждани не го приемат, дори и такива, които изповядват или страстно вярват в евроатлантическите ценности. Защото една от тях би трябвало да е именно вярата в правосъдието, в доказателствата, а в случая имаме едни литературни твърдения и аз ви казвам в тази ситуация, Кафка би написал процеса 2. Убеден съм. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Симов. Желаете ли думата за дуплика, господин Кирилов? Заповядайте.
Уважаеми господин Симов, ще се въздържам от квалификации. Ще посоча следното. Вие казвате 24 часа. Какво чухте в тези 24 часа? Аз ще ви припомня. Обяснение как всъщност съдебната система нищо не можела да установи, че имало някаква проверка на инспектората. Главната ми цел, господин Симов, беше да върна, образно казано, топката в полето на съдебната власт. Да се проверят самите съдии какво е било това произнасяне, каква е била дейността по образуване, насрочване, разпределение на това дело. Защо то е породило такъв сериозен международен отзвук? Един път. Втори път, забележете, че има недоразследвани факти и обстоятелства, които наши партньори от чужбина ни казват, ами разследвайте ги, нали сте правова държава, какво направихте, що не ги разследвахте? Аз казах на господин Гьоков и на ваше кажа, не го познавам този съдя, но се срамувах се от това изявление. И да, време е, крайно време е, не само външните ни партньори, но и ние да разберем, че има корупция в съдебната система. Че тези, които с всички средства им охраняваме и отбраняваме независимостта, има и такива, които злоупотребяват създадените им правомощия. Нека да изчакаме да приключи проверката. Има кореспонденция между т.е. дисциплинарното производство. Аз гледам на това като на един шанс все пак да се разследват тези факти и обстоятелства. Съдийска колегия е гласувала и образувала дисциплинарно производство. Значи, съдийска колегия с гласуване е приела, че исканията ми са релевантни до такава степен, че да се проведе едно досъдебно производство. Извинявайте, дисциплинарно производство. Да, то може да приключи с положителен резултат за господин Миталов или с съвсем друго дисциплинарно наказание, може да приключи и с налагане на най-тежкото дисциплинарно наказание – отстраняване. Но нека съдиите, дисциплинарния състав, да проведе това разследване. Вие що го пазите, този съдия? В закона е дадена тая възможност. Благодаря, уважаеми господин министър.